Приключенията на Риналдо, Джани Родари. Един ден Риналдо падна от велосипеда си и се върна вкъщи с голяма подотина на челото. Леля му, с което той живееше, понеже родителите му бяха заминали за Германия да търсят работа, ужасно се оплаши. Тя беше точно от тези лели, които постоянно се плашат. Риналдо, миличкият ми, какво се случило? Нищо лошо, Лелео Роза, паднах от колелото и толкова. Боже мой, как се оплаших. Но ти дори не си ми видяла, като паднах. Точно за това. Друг път преди да паднаш, ще те извикам. Риналдо, не бива да се шегуваш с тези неща. По-скоро ми кажи, защо си вкарал колелото вкъщи. Вкъщи ли? Не е вярно, остави го на хода, както винаги. Тогава ще е това колело. Риналдо се обърна натам, на където сочеше Леля му, видя едно червено колело, подпряно до стената в кухнята. Това ли? Не е мое, Лелю Роза, моето е зелено. Вярно, че е зелено. Ами тогава не може да е влязло само. Разбира се, може би са го донесли призраците. Риналдо, ми говори за призраци, моля те. А, е чудесно колело. Леля Роза изпищя. Виж още едно. Вярно и то е чудесно. Госпожа Роза кръшеше ръце и изплашена повече от всякога. Откъде изникват тези колела? Не знам, каза Риналдо. Истинска загадка, дали няма някой велосипед и изпълнят? Ами да, гледай, Лелео Роза, станаха три. След малко, ако продължават, къщата ще се напълни с колела. Риналдо трябваше да си запуши ушите при новия писък на Леля си, защото едва беше произнесъл думата колела и къщата се беше напълнила наистина с велосипеди. Само банята бяха 12, както установи Леля Роза, когато надникна оплашена там. Две от тях бяха в ваната. Стига, Риналдо, въздъхна бедната жена, като си тръщна уморена на стола. Стига, не мога повече. Как стига, какво съм виновен аз? Да не би аз да ги произвеждам. Аз и тротинетка не мога да направя. Зън-зън. И една чудесна тротинетка изникна на масата, толкова нова, че колелата й още бяха увити в хартия. Звънчето й весело звънеше, сякаш казваше, и аз съм тук. Риналдо, моля ти се, Леро Рози, наистина ли мислиш, че аз съм причината за това, което става? Разбира се, дете мое. Искам да кажа, разбира се, че не мисля, Риналдо, но все пак те моля, бъди предпазлив, не произнася вече думата колело, нито думата тротинетка. Риналдо се разсмя. Ако само това е причината, мога да говоря за друго. Например, мога да говоря за будилници или за студени дини, или за шоколадови торти и гумени бутуши. Лелята припадна. Всяка дума, която излизаше от устата на Риналдо, къщата се изпълваше с будилници, дини, торти, бутуши. Тези странни и невероятни предмети се появяваха от нищото като призраци. Лелео, Лелео Роза, аха, какво има? Ох, изрече Лелята, като дойде на себе си. Риналдо, мили племеннико и мили синко, за Бога, седни и се мучи. Дали обичаш Леля си? Седни и не мърдай, отивам да извикам господин де магистрис, да на той разбере нещо. Този господин де магистрис беше пенсиониран учител, който живееше от другата страна на двора. Когато Леля Роза не можеше да разреши някой въпрос, тичаше при него и той никога не отказваше да изслуша и да помогне. Само старите хора умеят да бъдат толкова щедри и толкова търпеливи. И този път учителят ни отказа. Казвай, момчето ми, какво има? Добър вечер, господин учителю. Нищо не разбирам. Изглежда, че в тази къща има до... Но още преди да каже думата духове, Леля Роза му запуши устата с ръка. Не дей, Риналдо, не дей тази дума, всичко друго само не е духове. Госпожо, намеси се господин де магистрис, бихте ли ми обяснили по-добре? Искам да разбера какво става. Няма какво да се разбира, паднала от колелото и се удари в главата, и от тогава, щом изрече някое име на предмети, той... Ето, господин де магистрис, каза Риналдо, казвам котка. Мяу, измълка котката изпод един стол до печката. Ха! Възкликна учителя. Разбирам. Видяхте ли? А родителите му са в Западна Германия. Такава болест. Каква болест? Запротестира Риналдо. Аз мисля, че дори е много удобно. Ако ми се яде сладолет с въстъц и плос, и ето го сладолетът готов в стъклена купичка. Изглежда чудесен, каза учителят. Но къде е лъжичката? Лъжичка, каза Риналдо. И още един сладолет с лъжичка, така ще има и за двама. А ти, Лело, не искаш ли? Но Леля Роза не отговори, беше припаднала за втори път. Първи край. След като грижливо дояде своя сладолет, господин де магистрис продължи разговора. И така, каза той. Нашият Риналдо няма значение по какви причини, вероятно вследствие на падане от велосипед, е придобил изключителна свръхспособност, която му позволява да създаде каквито си иска предмети, само чрез простото произнасяне на съответната дума. О, чудо! Възкликна госпожа Роза. Да, госпожо, каза учителят, всички чудеса на земята ще бъдат ваши.
Как така? Как така ли? Много просто. Ринядо ще каже 1 милиард и ще станете милиардери. Ще каже вила с басейн и всичко ще бъде готово. Ще трябва само да си облечете панските костюми. Ще каже кола и шофьор и ще можете да потеглите. Вече няма да става нужда родителите му да търсят работа в чужбина и може би Ринядо ще си спомни за своя стар приятел. Учителя ще поръча за него. Чакай, чакай. Не казвай нищо. Куче, това трябва да кажеш. Едно мило кучеце, нито много младо, нито много старо. То ще ми бъде приятел, разбирате ли? Скучно ми е да стоя винаги сам вкъщи. Кученце на средна възраст, каза Риналдо. И кученцето вече весело лаеше, като се мъчеше да се покатери по панталоните на господин де Магистрис, който го гледаше просълзен от радост. Втори край. С две думи учителят де Магистрис обясни каква беше причината за чудото. И внимавайте, каза той, никому нито дума, животът на Риналдо е в опасност. Боже мой, защо? То е ясно защо неговата свръхспособност може да му донесе несметни богатства. Ако това се разчуи, кой знае колко престъпници ще се опитат да отвлекат Риналдо, за да използват неговата дарба. Боже мой, боже мой, какво нещастие! Лелите и племенникът и обещаха да мълчат. Утре, каза учителят, преди да си тръгне, ще решим какво ще правим. Да, утре. Но трябва да знаете, че този господин де Магистри живееше двоен живот. През деня беше пенсиониран учител, а през нощта шеф на гангстерска банда, която обираше банките в цяла Европа. Де Магистри се обади по телефона на своите хора, организира отвличането на Риналдо и го накара да повтаря думата злато, докато не се напълниха 10 камиона. След това се качи на първи, натисна клаксона и избяга. Никой повече не го видя. Риналдо пък от много повтаряне на думата злато си беше изгубил гласа. А когато отново проговори, свръхспособността му беше изчезнала. Все пак Леля Роза успя да спечели малко пари, като продаде всичките велосипеди, будилници, дини и тъй нататък. Трети край. След като се изяде сладоледа, Риналдо си поръча още един, но го поръча толкова бързо, че вместо да се спусне полека на масата, сладоледът му падна на главата. Ако беше само сладоледът, нищо страшно, но на главата му падна изтъклената купичка, тя лучи точно по дотината, която Риналдо беше получил при падането от велосипеда и ударът беше съдбоносен. От този миг нататък Риналдо напразно изброяваше най-различни предмети. Не се появи повече нищо, нито автомобил, нито дори пържено картофче. Краят, който избира авторът. Третият край, колкото и да е смешен, ми се струва най-логичен. Първият е много сладникав, а вторият много горчив.